Здравейте, драги приятели! Днес искам да ви разкажа за ефекта Дънинг-Крюгер. Става въпрос за всички тези от вас и от нас, които често започваме нещо ново, изучаваме нещо ново или било то спорт, дейност, наука, каквото и да е. Ефектът Дънинг-Крюгер, нямам представа защо се нарича така. Предполагам, че има някаква доста интересна история зад всичко това, но карам директно към целта. Става въпрос за това, че когато учиш нещо ново или започваш да правиш нещо, което никога не си правил, нова професия, нова наука, нов спорт, след съвсем кратко време, точно след като започнеш, тъй като съзнанието ти приема много информация, много нова информация за нещо, което ти досега не си познавал, се оказва, че самочувствието на човек скача изключително много в тази сфера. Или иначе казано, започваш да правиш нещо ново, започваш да се учиш и изведнъж решаваш, че си изключително добър в това, което правиш. Някак си така си просто го показват на едни изображения като графика, как скача нагоре много остро, много рязко нагоре самочувствието на човека спрямо тази дейност. И 100% сте го забелязали, може би у себе си, може би от други хора. Какво тогава обаче става? Когато продължи да разследва повече по темата, повече за тази наука, повече за този спорт или каквато и да е дейност, това, което се случва е, че рязко му пада самочувствието. Много, много, много рязко, защото си дава сметка, че той допреди няколко дни се чувства все едно знае много и изведнъж започва да се чувства все едно не знае нищо. И колкото повече учи, толкова повече си дава сметка, че нищо не знае. И все повече учи, все повече му се просто се разширява спектъра на познание в тази дадена област. И в интерес на истината, момента в който е наистина добър, реално този човек е горе-долу в долната част на графиката, така че той си мисли, че горе-долу се справя. А всъщност той вече е професионалист. И когато стане професионалист с опит, тогава самочувствието му пак се вдига за тази сфера. И обърнете внимание, че в графиките, които ви показвам, всъщност самочувствието му, когато вече е експерт, който има познанията, има и опита, на много от графиките дори показва, че въпреки това самочувствието му не стига точката, която е достигал в началото. Съвсем в началото на влизането в тази нова материя. Защо ви го разказвам това нещо и защо ми се струва толкова интересно? Струва ми се много интересно, защото това влияе изключително много на нашите процеси като предприемачи или артисти, хора, които създават нещо, искат да сътворяват неща. Влияе много, защото винаги в първоначалната фаза на един проект ние се чувстваме изключително, изключително мотивирани и способни. Малко след това обаче нещата се променят. Изведнъж си даваме сметка, че ние нищо не знаем и самочувствието ни пада. И това е първия капан. Във всеки един нов бизнес, във всяка една нова сфера и начинание, в което искаме да се забъркаме и евентуално да успеем, този първи удар от реалността, благодарение на лампата, която изгасна, тя между другото в началото наистина свечеше много силно, след това намаля и сега изцяло изгасна, тя не преминава тази ниска фаза на самочувствието, когато се сблъсква с реалността. Защото тогава човек може да крашне много здраво. Много бизнеси стартират и докато се усетят, живота ги завърта и те фалират. Защото спират да се борят, защото си казват, опитах, усетих, че раста, че се издигам и след това изведнъж пропаднах. Но не защото човека е пропаднал, не защото идеята е пропаднала, не защото бизнесът е пропаднал, а защото просто е започнал да разбира колко е голямо това нещо, в което се е забъркал. И ако продължиш да бъдеш толкова постоянен, ако продължиш да работиш със същия интензитет, ако продължиш да бъдеш толкова мотивиран в тази ниска фаза, в тази трудна фаза на процеса, реално преминаваш един много голям натурален психологически филтър, който много хора не преминават. Преминеш ли го, конкуренцията ти не спада наполовина. Тя спада
много повече. Съответно, ти вече си от другата страна и започваш наистина да научаваш, да изучаваш тази материя. И в един момент стигаш до ниво професионалист, така да се каже. И започваш да трупаш истински опит. Не това, което си си мислил, че евентуално е да си баскетболист, а ти вече наистина си баскетболист, наистина си професионален баскетболист, но този момент, до момента, в който станеш като Майкъл Джордан, си има още толкова път, защото ти трябва да продължиш да вярваш и виж как първия капан на съзнанието ни е ниското самочувствие. Втория капан е дали самочувствието ще избухне прекалено бързо нагоре отново и да си помисля, че няма нужда да продължиш да се трудиш. Ако и този капан го преминеш, когато станеш професионалист и продължиш да работиш както първия ден, в който си започнал, тогава вече стигаш до последното ниво, което е човек с много познания в тази област, но и с много опит, който става едва ли не непобедим. Било то Майкъл Джордан, било то Майк Тайсън, защо се е с Майк и Майкъл ми идват, не знам. Било то Марадона, може би това не беше добър пример, но разбирате ми идеята. Значи има два главни капана в развитието, като това развитие може да е в рамките на месеци, може да е в рамките на години, може да е в рамките на десетилетия. Зависи от областта, в която сме навлезли и искаме да прогресираме. Първия капан е долу, когато самочувствието не е долу. Втория капан е, когато започнем да ставаме наистина добри, да си помислим, че сме непобедими. Там са двата капана. Замисли се, не ти ли се е случвало? Аз най-често не падам в първия капан, обаче падам във втория. Когато постигна определен успех, поставям си някакви цели и постигам тези цели, изведнъж спирам да работя за тези цели. Говоря за лични малки проектчета, които ги стартирам и ги спирам. Защо? Защото губя интерес, когато видя, че нещата наистина стават. Поне така беше преди. Докато няколко пъти не си дадох сметка, не се хванах аз сам себе си в грешка, искам добре, защото точно когато излетя, се отпускам и пак падам. Защо не продължа да въртя педалите нагоре? Ей, заради втората фаза, или всъщност третата фаза, която е втория капан на този Дънинг-Крюгер ефект. Потърсете, между другото, насърчавам ви да го потърсите в Wikipedia, в Google, също има много интересна информация, защото това е едно от тези неща, които на мен са ми помогнали да разбера защо допускам тези грешки. Има ли някаква логика? И в момента, в който за първи път видях тази графика, на мен всичко ми се изясни. Изясни ми се просто, че това е една игра на съзнанието ми, която не е само при мен, тя е при повечето хора. Лични мои приятели са ми разказвали за същите тези неща. Виждал съм как някои от тях попадат в първата клопка на ниското самочувствие и не излизат от там. Други попадат в клопката на високото самочувствие и спират също там, защото някак се спират да въртят педалите и това нещо пада надолу. Но истинските предприемачи, истинските бизнесмени, които имат, минават през тези фази постоянно, то е едно нагоре-надолу. И това също е нормално. Важно е да разбереш, че това е нормално, да разбереш как работи и да можеш да уловиш момента, в който ти си в някоя от тези фази и да идентифицираш в коя фаза си, защото разбирайки това, което ти се случва вътре в главата, можеш да се бориш срещу него, защото можеш да го опознаеш. И да си кажеш, не, аз в момента съм много надъхан, но това означава, че все още не съм започнал дори да се срещам с реалността, да се сблъсквам с тази реалност. Или това наистина изглежда като много сложен проект, който аз си мислех, че е лесен в началото. Окей, значи в момента самочувствието ти е ниско. Сега започваш да учиш наистина. Продължи напред. Или ето успявам, значи тогава просто не спирай. Колкото и да изглежда сигурно, колкото и да изглежда удобно, колкото и да изглежда подходящ момента да отидеш на 15-дневна почивка и да похарчиш половината фирмени пари или да си купиш апартамент, изчакай, продължи да въртиш педалите, застопори положението наистина и тогава вече награди и себе си. Но не прибързвай. В интерес на истината тази тема е много, много широка,
много обширна и препоръчвам ви наистина да потърсите в Google този ефект, този психологически ефект, за да можете да научите повече. Смятам, че е изключително важен за всички предприемачи и хора, които сравнително често в живота си се, наистина се впускат в нещо коренно различно, съвсем ново и вероятно са се препознали в примерите в това видео. От момента, в който аз разбрах как работи това, този принцип, много неща се промениха. Аз не казвам, че за мен това вече няма влияние. Не, не, не. Влияние си има винаги. И винаги ще го има. Въпросът е, че моята реакция спрямо този ефект вече е различна. Вече знам защо се чувствам по начина, по който се чувствам в определени моменти и знам каква е следващата правилна стъпка. Надявам се това видео да ви е било полезно, приятели. На мен лично беше много полезно, когато разбрах за този ефект, така че надявам се да може да ви помогне да прескачате тези трапове много по-лесно и много по-бързо. И също така, както винаги казвам, ако се сещате в момента за някой приятел, който евентуално е в такъв процес на започване на нещо ново, може би му било много интересно да опознае този ефект психологически, за който аз въобще не прозирах. Така че споделете с него това видео, с тях, с тези хора, за да могат те да се възползват. Окей? А ние съвсем скоро ще се видим и за да се видим наистина, ако си нов в канала, абонирай се, кликни върху бутона за абониране и също така върху камбанката, просто за да не изпускаш нито едно от следващите ни видеа. Окей? Ще се видим съвсем скоро и до нови срещи. Чао!